Здравейте! На вечерята на Бъдни вечер една бърза, лесна и много вкусна сурова лютеница. В мой стил ще бъде съвсем елементарна рецептата и лесна за приготвяне. Ще видите какъв невероятен ефект има въпреки това. Честно казвам, тази рецепта ме връща в детството ми, когато наистина лютеницата беше страшно вкусна. Това, което ви е необходимо, е един хубав блендер, който да може да смели, достатъчно мощен да може да смели следното количество продукти. Трябват ни сушени домати, едно пакетче 100 грама и около 5-6, зависи от големината, може и 7-8 сушени чушки. Хубаво ги измиваме, слагаме ги в блендера и добавяме вода. Така, не бързаме с огромното количество вода, но е хубаво да сложим достатъчно. Нека да не ви плаши това, че изглежда рядко, после ще се сгъсти и ще стане доста качествена и добра лютеница. Така. При подправките вече може сами да решите какво да слагате. Аз лично в момента имам пресен риган, който много обичам в лютеницата. Ще сложа няколко листенца. Така. Една скилитка чесън. Малко самардала. Съвсем малко, защото в нея има сол, знаете. Пропуснах да кажа, че в случая са безсолни и доматите и чушките. От вас зависи какви домати и чушки сте намерили. Чушките обикновено са безсолни, но доматите много често имат много сол в тях, затова внимавайте с количеството на доматите. Ако са много солени, може да сложите малко повече чушки и малко повече домати. Така, заедно с това слагаме малко черен пипер и това е цялата рецепта. Наистина, ако искате нещо постно и вкусно за Бъдни вечер, това е един невероятен начин да го приготвите. Много бързо става, както видяхте. И сега за около 3-4 минути, може дори и по-малко, зависи от това как върви блендирането, го блендираме на хомогенна хубава смес. Въпросът е през цялото време да се върти цялата течност вътре в блендера. Ако усетите, че тръгне отдолу да се върти, течността отгоре не мърда и започва да стовари блендер, обикновено издава много силен звук, може да добавите още вода, за да може отново да разредите и да продължите това блендиране, така че цялата смес да бъде въртяна от блендера.
Препоръчвам ви, след като сте сплели, да използвате тези силиконовите лопатки, защото много хубаво обират самата течност и може цялата лютеница да си оберете от самата камън. Ето колко гъсто стана и изключително хомогенно. Така. Ще я опитам. Казвам ви, ефектът е невероятен. Виждате колко проста е самата рецепта. Значи на около 150 грама, някъде 160 сушени зеленчуци, в случая домати и чушки, съм сложил около литър, малко под литър вода и получихме над килограм прекрасна лютеница. Весело посрещане на Коледа от мен и до моите.